Коминен вентилатор Gemi електроника. Коминният вентилатор е с двигател клас H. Благодарение на създадената и патентована система за интелигентен контрол на усилието на Gemi, в случай на стрес или ненормално засмукване, двигателят веднага спира, като по този начин се избягват непоправими повреди. Двигателят се рестартира автоматично, след като се възстановят нормалните условия за работа. Охлаждащият вентилатор на двигателя, създаден от Gemi и изцяло метален, е незаменим при осигуряване на охлаждане дори при много високи температури. Двигателят Gemi не изисква никаква поддръжка, тъй като няма четки, които да се износват, защото използва синхронен двигател, работещ на принципа на въртящи се магнитни полета, което дава възможност за работа без необходимост от поддръжка през целия срок на експлоатация на изделието. Намотките са уникални, тъй като са проектирани да издържат на високи температури, в резултат на иновативната система на Gemi с висока устойчивост на високи температури. Всичко това се случва благодарение на керамичните влакна в емайла на намотките, които не само позволяват на двигателя да работи при изключително високи температури, но и да се охлажда благодарение на директния топлообмен. При тази система двигателят на Gemi не изисква никакви други предпазни мерки, тъй като има директна защита на намотките на мотора, единствена в рода си на пазара. Лагерите на двигателя са оборудвани със следните системи: безшумен лагер SKF, проектиран от Gemi и способен да издържа на много високи температури, като става постоянно безшумен с течение на времето. Друга силна страна, която Gemi е патентовала, е самосмазващата се система на лагерите, дефинирана като смазване на лагери при високи температури, разработена в сътрудничество с катедрата по инженерна екология и физика на университета в Базел, заедно с известен производител на смазочни греси. Двигателят Gemi разполага със специална грес, която го прави независим от каквито и да е мерки по поддръжка, като гарантира работата на всички подвижни части през целия срок на експлоатация на изделието. Друг много важен елемент е системата за 60% икономия на енергия, системата на ниска енергоемкост. Тази огромна икономия на енергия става възможна благодарение на специфичното проучване, проведено от Gemi върху уникалния на късо съединен кафезен ротор. За да се гарантира продължителна работа при високи температури, двигателят на Gemi от клас H има пластмасови компоненти като фитинги, кондензатори и съединители, окабелени изцяло от външната страна на коминния вентилатор и защитени от източници на топлина с помощта на специален кабел с керамични влакна, устойчив на високи температури. Коминният вентилатор Gemi. Надежността е вкъщи.